Обаче имам и follow-up question на това за Vision Pro-то. Още по-напред да отидем, Илон Мъск и Neuralink и чиповете. Бихте ли си сложили чип? Защото в един момент, ако това навлезе прекалено масово, тук наистина идва проблема. Дето ти казваш, други хора ползват ChatGPT, ти да не го ползваш е проблем. Ами ако 50% от хората имат чипове, ти изведнъж изоставаш като човек, как ще си намериш работа, като всички правят всичко много бързо с чиповете. Аз не бих си сложил първия чип, защото ще има проблеми. Обаче, примерно третия чип, когато вече избарат проблемите, когато фикснат всичко. Чипове, брат, точно Виж, щом нещо такова тръгне, ти колкото и да не искаш в един момент, ставаш част от него. Всички хора като се чипират, ти не искаш, но какво ще правиш? Няма да изоставаш. В един момент ще станеш някаква отайка на обществото. Трябва да наваксаш по някакъв начин. Това е с абсолютно всичко. И ми какво ще стане? Кефът ма много чиповете, дето не са в главата, не знам дали сте гледали в тази насока, но примерно чип е тук в китката един, където си е личната карта, шофьорската книжка и тия неща, примерно дето си ти government нещата, и като те спре някъде полиция за проверка, не е чая къде ми е личната карта, господин полицай, забравил съм си шофьорската книжка, ами 10 лева глоба, така. Просто цак и те те сканират. Ти си кралски, имаш шофьорска книжка, карал си пиян 8 пъти, нали, трябва да те тестваме. Да,